да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, триединни Боже. Слава Тебе, Отче святи и праведни. Слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божий и Спасителю, Освободителю и Целителю нас. Слава Тебе, Душе святи, живот, творящи души. Слава Тебе, Алилуя, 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 слава Тебе, Господи. Молиме Те, Исусе Христе, да ни благословиш, да ни помилваш, защото вярваме на думите Ти, че си дошъл на това събрание с Твоя Дух. Ти си ни обещал, че където двама и трима са събрани в Твоето име, и Ти ще бъдеш посред нас. Молиме Те, Господи, смили се за нас, помилвай ни, защото сме човеци в плът, немощни, отклоняваме се ту наляво, ту надясно. Ние Те молиме да ни помогнеш да се доближим и тази вечер по-близко до Теб, чрез Твоето Слово, и това Слово да се запечати в сърцата ни и да даде плод за вечен живот. Господи, почти всички минаваме през най-различни изпитания. Едни в едно, други в друго. Но ние Ти благодарим, че Ти се грижиш за нас. Амин. Помогни ни да изпълним Твоята заповед, да търсиме първо Небесното Царство и всичко останало Ти си ни обещал, че ще ни се прибави. Амин. Господи, ние виждаме как някои наши братя, сестри се отклоняват наляво, надясно и виждаме с колко много скърби се пронизват. Да, Господи. От друга страна, Ти си не предупредил, че в света скърби ще имаме, но дерзайте, аз победих света. Това мало стадо е Твое стадо, Господи, и Ти си нашият пастир, и от Тебе чакаме благословение, от Тебе чакаме освобождение, от Тебе чакаме изцеление. И ние Те молиме за ония тежко болни, които са ни предупредили да викаме към Теб и да се застъпваме за тях. Смили се за тия човеци, смили се на тях, развържи ги, освободи ги, които пъскат по най-различни болести и страдания. Господи, помилвай ни, ръководи ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Душе святи, и за Твоята най-различна благодат според Твоята воля. Откривай, говори във видения, говори чрез тълкования, говори, Господи, чрез Словото Божие, говори, Господи, защото слугите и слугините Ти слушаме. Молиме Те, Исусе, Твоята благодат, за нея викаме сега да ни дадеш благодат, Господи, за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за изпълняване на Твоите заповеди, защото си ни предупредил да не зидаме на пясъчна основа, но да зидаме на канарата Христос, а тези, които слушат Словото и го изпълняват, те са като благоразумни домостроители, които построиха къщата си на канара. И дойдеха наводненията, дойде бурята, духнаха ветровете, но тази къща устоя. Помогни ни, Господи, тия, които смети са грешили с каквото и да е, поръси ни с Твоята кръв, очисти ни от всяка неправда, развържи ни от всяка демонична връзка. Молиме Те, Господи, да разрушиш делата на магьосниците. Развихрили се, се атакуват Твоите чада. Господи, тези, които Ти не искаш да бъдат умъчнени, те ги правят умъчнени. Тези, които Ти не искаш да страдат, те им нанасят страдания. И ние Те молиме, тия магьосници, които посягат на Твоите чада. Господи, Ти си казал, че ония, които се докосват до Вас, докосват се до зеницата на окото ми. Разруши делата на магьосниците по църквите. Разруши делата им, Господи.
Съсипи делата им и доведи ги до покаяние, притисни ги до стената и разруши всичките им нечестиви дела. И очисти църквата си от лъже Христи, лъже брати, лъже сестри, очисти амвоните и алтарите, Господи, от атеисти, антихристи и маскирани вълци, облечени в овчи кожи, които съсипат домовете на Твой народ. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни с нас и в нас остани. Душе святи и ръководи ни, слава Тебе! Отче святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус. Смили се, Господи, на Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. 566. При тази целебна
протече през Божия храм, обярвай мир има там. Много хора подценяват тая река и тая вода и търсят друга вода някъде там в света за разнообразие, защото там е по-съблазнително, по-интересно. Но ние сме свидетели на уния хора, които напуснаха църквите, отстраниха се, се пронизаха с много страдания. И след това някои се връщат, вече пронизани с много страдания. Искам и това да ви кажа, нали, тук брат Христо казва в ключа и на смъртта, и на ада, и на всичко е в ръцете на Бога. Така е. Но много хора наистина страдат от магьосници, страдат, намират разни мърсоти, буклуци, домовете си. И главно лукавия действа чрез този дух на страх. Когато се оплашиш, нали, тогава тия духове действат. Затова не се плашете, а им се противете. И през седмицата имах така разговори с някои сестри, появили са се пак и те намират такива буклуци и се, под телата им се появяват сърбежи. И вие знаете, може би помните, може би и не помните, че тук беше открито, когато се появят сърбежи по тялото ви безпричинни, сложете ръката на това място и кажете: магьоснически душе, в името на Господ Исус Христос ти заповядвам, върни се там, откъдето си изпратен. Разрешено ли? Ние не си знаеме правата, християни. Ма църквата не си знае правата. Магьосници си разиграват християни. Обратно! И тогава ще разберат какво се случва. За съжаление, писано е в Библията, че има, че се занимават с тая работа и страдат. Но вместо да дойдат в църквата и да пият от живата вода, те тичат при гадатели, врачки да разтурят магиите. Запомнете го. Те са от една партия. Тия, дето ги правят, и тия, дето ги разтурят, те са комбина. Едните ги правят, а уния ги разтурят и всичко правят за пари. Господ да ги смъмне и да ги измете от църквите, да ги премахне от църквите, да не смущават църквите. Върши Бог чудеса и сега, и сега, пак същия, както е бил преди, сега днес, а кога? Вярваме в това, върши Бог чудеса. Thank you.
Прочетете друга песен. Бог да пази. Бог да пази България. Пази България, хора, вдигнете ръце. Бог да пази България, хора, молете се. Бог да пази България. Yeah.
Отце Твой, Баща, Сълзи да се влея, не дей, не дей, рота, и в да не забравя, Христовите чада, нас любов не води, светли не покажи на Исуса, всичко с любов покажи. Слънце за теб се изгре и все изчезнат сълзи. Лежите които Бог дава, но има неща, които ние трябва да направим. Да отвърлиме грешните вериги. Ние се молиме за хора, нали, алкохолици, наркомани, пушачи. Едни получават освобождаване, други не получават. Защо се получават? Защото едните отвърлят, казват, отричам се, отвърлям, унищожавам ги, пърлям ги в печката, цигарите, наркотиците и Бог действа. Другите ги крият и ги пазят и не ги отвърлят. Господ не може да действа. Ние сме свидетели, че човек трябва да направи малко усилие. Ние се молиме, свидетели сме. Нали, бехме при един брат там, който се отклонил от вярата и се пронизал много. Пропил се, е бил, нали, кръстен, уроден, кръстен Святия Дух. И е попаднал в Суходол, там, в, нали, там ги лекува. И твърди, че е познавал фиданка Стефанова от Кюстендил. И ние му казваме, иди до Кюстендил и виж, свиданка Стефана е свободна, освободена. Не може да бъде. Това не е верно. И как не е верно? Ние няколко пъти ходихме, тя едва беше 40 кг, станала, сега е 80. Нали? И свидетелство и целия. Питахме там, ходихме в Батчето, където е работила. Познавате ли
Виданка Стеви. Как да не я познае? Тя беше наша, нали, колежка. Как да не я познае? С едно отричане. Отраст и цигарите и алкохол. Ма трябва и ние да направим усилие. Искате ли още да пеем? Да. 5-7-6. Тя сега е на небе при ангели безброй. Кажи ни, Господи, че ставам твой. За мен тя се моли със сълзи на очи. Кажи, Господи, че ставам твой. Вода в небеса и зърна нейни ли, в вечна радост там ще бъдем ни. Създавах и сълзи, а тя с търпение без край все още ме люби. А моето детство радост гръб споделяше с любов. Кажи ни, Господи, че аз съм твой. За мен тя се моли със сълзи на очи. Кажи, Господи, че ставам твой. Щом пада в небеса и зърна не чакаше ме пак. И ден и нощ се молеше да ме благословиш. Кажи, Господи, че аз съм твой. За мен тя се моли със сълзи на очи. Господи, че ставам твой.
вечна радост там ще бъдем ни. Амин. Да бъдем и всички при нашия Спасител и Небесен Баща, заедно с целите си родове. Продължаваме с 6 глава от Матея. Нали, после ще се върнем на 1, 2, 3, 4, но казахме да поговорим и да разгледаме конституцията на християни. Какво трябва да правиме? Да спазваме, за да ни е добре. Не дейте си събира съкровища на земята, гдето молец и ръжда ги изяжда и гдето крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, гдето молец не и ръжда не ги изяжда и гдето крадци не подкопават нито крадат. Защото гдето е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Окото е светило на тялото и тъй, ако окото ти е здраво, цялото ти тяло ще бъде осветлено. Но ако окото ти е болнаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. Впрочем, ако светлината в тебе е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината. Никой не може да служи на двама господари. Защото или ще намрази единия, а ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не може да служите на Бога и на мамона. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете на небесните птици, че не сеят нито жънат, нито житници събират. А пак небесния ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижене да прибави един лакът на ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Разгледайте полските кремове. Как растат, не се трудят, нито предат. Но казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал като един от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, не ще ли много повече да облича вас, маловерци? И тъй не се безпокойте и не думайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците, понеже небесния ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си. Доста е на деня злото, което му се намери. Амин. Така, може да седна. Не дейте си, събира съкровища на земята, гдето молец, ръжда ги изяжда и гдето крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, гдето молец и ръжда не ги изяждат и гдето крадци не могат да ги откраднат. Библията е пълна с такива случаи, ние ще говорим, нали, за това, за съкровищата. И си спомняте притчата, притчите, които Господ говори за съкровищата. Един човек търси съкровище. И намери в една нива едно съкровище. И отиде да продаде все, що има и купи тая нива, за да може да вземе това съкровище. Друг път търсеше бисери и намери един голям бисер, много ценен, и продаде все, що има и купи това бисер, защото е много ценен. И дава примери
с Небесното царство, но за съжаление ние правим така. Купуваме нивата, взимаме съкровището и после я продаваме. Купуваме бисера и после го продаваме. И се чудиме защо работите ни не вървят. Защо работите ни не вървят. Тие песни, които пяхме тук за Божия дом, за реката, която тече през Божия храм. Това е истина, това ние го усещаме, ние го виждаме всеки дневно. За съжаление, мнозина от християните казват, абе там се събират все прости хора по църквите, кои са повярвали, да не би да е повярвал някой големец, някой депутат да е повярвал. Аз познавам един депутат и повярвал. Да не би повече, четирима са повярвали. Да не би някой министър да е повярвал. Вижте ги какви са там. И се отклоняват от извора на живота, отклоняват се и казват, омръзна ми да хода на църква, омръзна ми да ги пея тия песни, омръзна ми. Сега ще отида да си поживея там в света. И като си поживее в света, стига до там, че трябва да пасе свините на безбожниците и на антихристите. До там се стига, когато един християнин се отклони и отиде в света да търси щастие. Една сестра ходи в Швеция, една наша българка се ожени в Швеция и роди дете и тя търси някоя млада жена, която да й помага да гледа детето. И като се върна, разказа, че като плезнала там, изумена била от лукса, в който тази наша сънародничка живее. И тя й казала, блазе ти, живееш в такъв лукс. А тя тъжно и отговорила, Роси, живея в луксозен затвор. Това е моят живот. Луксозен затвор. Ако сърцето на човека не е отворено, да живее в купища от злато, каква полза? Сега, не ме разбирайте криво, че ние сме против хората, които са заможни, богати, които работят, които се трудят и си изкарват прехраната, за да се осигурят семейството, жена си, децата си. Но сърцето не трябва да бъде там. Това е проблем. Може да имаш много пари и сърцето ти да не е там парите. Може малко да имаш и да ги стискаш там и само за тях да мислиш и да се караш с хората за пари, за стотинки и така нататък. Затова Исус препоръчва да търсиме едно друго съкровище и там да слагаме в това съкровище. Ама миналия път говорихме как да слагаме. Лявата ръка да не знае дясната. Защото ако лявата ръка знае какво прави дясната, изгоряла е. Няма го горе. Ако получим похвала от човеците, браво, чуеме ли тая дума? Браво, момчета, браво, човече, браво, жено, пак ще загубим наградата си. И по-надолу прочетохме, че не може да се служи, свързвам ги двата, после разгледаме за очите, не може да се служи на двама господари. Или единия ще намразиш, а другия ще го обикнеш, или единия, към единия ще се превържиш, а другия ще го презираш. Не може да служите на Бога и на мамон. Мамона е богатството. Не може да му служите. Сега, банкерите и хората, които работят в банката, работят с пари и с богатство. Това не значи, че те трябва да напускат банките. Те работят с пари. Но сърцата им да не бъдат там. Защото ако сърцето ти е там, не можеш да служиш на Бога. Ти ще мислиш там колко да спечелиш, колко да прибавиш още и така нататък. Сега, апостол Павел пише до Тимотей, първото послание, 6-та глава. А поръчай на богатите, на богаташите, да не мислят високо за себе си. Защото много хора мислят високо за себе си, защото имат много пари. Това е голяма грешка.
Много голямо, защото не могат да се смират. А ония, които мислят високо за себе си, Бог им се противи. Защото е писано, Бог се дава благодат на смирените, а на горделивите се противи. И човек може да бъде богат и може да бъде смирен. И може да бъде смирен. В дому Камарци един приятел на баща ми заминал на времето 30-те години за Америка и успял човека. Той разказваше, той е покойник сега, разказваше, че като отишъл там в Америка, в Чикаго, събрал се с българите и българите, вика, по цял ден се занимават с политика, ходят на църква, нали, там ги нахранят в църквата, нали, има и храна, като почине някой богаташ, там американец, раздадат дрехи, те се облечат, обуят и пак, като някой почва да политик, нали, да провежда там агитацията, те са с него, той им плаща, те търчат и така живеят. И той казва, тук за мене нема живот. Напуснал Чикаго, отишъл в университета, завършил машинно инженерство, започнал да работи и в крайна сметка нали, съвзел се човека, станал собственик на завод за пишущи машини. И станал богат. Но той човек раздаваше и беше раздал на всичките си роднини, само една там я е така пренебрегнал или е забравил нещо и тя не годува и роптае сега и мърмори по цялото село, защо на нея не е дал. И раздал и прати за православната църква 15 000 долара да се мина там през селото, виде, че е спукана една града и изпрати пари да се направи покрив. Този човек си трупал съкровища на небето. Раздавал е, ходеше всека година, ходеше на поклонение в Йерусалим, в Божий гроб. Намираше начин. Същите неща, вече той е преминал, няма да го величаеме, е правил и там, като е бил в Америка. Раздавал е, помагал е и така нататък. Ето, може човек да бъде богат и да богатее и за Бога. Но, за съжаление, тази майка Тереза казва, дявол лъже богатите само с една дума. Само с една дума. Още. Още! Има 1 милион и дявола му вика. Малко е. Още! 2 милиона. Още! Още! Да ми прости Господ, че давам този пример с един наш много известен тук българин, той е покойник и той получи наследство и журналистите тичат и го питат, сега ти стана много богат, взема много пари, много богатство, какво си пожелаваш? Запечатил ми се образът. От тая страна му беха журналист, той само се завърте главата. Още пари. Това беше отговор. И много скоро след тая декларация той си замина. Нали? Знаете за това тая притча за един човек, който нивата му много народила, обогатил и той направил, мислил, разтурил старите житници, направил нови, седнал и казал, напълнил ги и седнал и казал, душо, имаш за много години сега. Яш, пий, весели се. И Бог му отговори, безумецо, тая нощ ти изискам душата. И Исус казва, така е, когато човек богатее за мамона, а не богатее за небесното царство. Така е. Сега, пак ме разберете правилно. Аз не съм за това хората, нали, да не работят, защото Господ е казал. С труд и пот ще си изкарваш прехрана.
И ние трябва да работим. И писанието казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Не трябва да иска да яде. Ама знаете, че комунистите беха го перефразирали и казваха, който не работи, няма да яде. Не може, защото има хора болни, има хора инвалиди, сакати, те трябва да ядат, а не могат да работят. Има хора без ръце, как да работят? Трябва да ядат и те. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Сега птиците небесни не се трудят и Бог ги храни. Но това тук не иска Исус да каже, спрете да легнете, да лежите, Бог ще ви храни, ще ви слага в устата. Не е това. Да не се грижите, защото грижите са тия, които състаряват човека, разболяват човека, грижите. Седне и мисли по цяла нощ какво да спечели, какво да направи, какво ще яде, какво ще пие. Случвало ли ми се на мене? Много пъти ми се. Не, безброй случаи имам. Седа си дома и нещо ми се дояде и някой ми го носи същото. Същото, дето съм си помислил, ми се е доял. Какво значи? Значи, че Господ знае. Мнозина от вас знае този пример. Нали, на село съм, болен съм, нали, отровиха ме. Да са живи и здрави, Бог да ги благослови тия, дето ме отровиха, но не можех да хода. Иначе ходех по реката и ловех риба и ми се дояде риба. И казвам, Господи, яде ми се риба, пари не имам за риба, не мога да отида да си хвана, изпрати ми риба. И слизам долу в тревата, толкова трева в градината, тръгвам по пътеката и отстрани в тревата една риба скача жива. Пред Бога ви говоря, риба скача жива. Не се грижете какво ще ядете утре. Оле ли, какво ли ще ядем утре? Господ ще промисли. Верно, няма какво. Трябва да говорим истината. Нашия сега министър-председател каза, че България никога не е била по-зле, откакто сега. Да. Вие съгласни сте? Не. Кажи сега тия управници, излиза и лъжи човека. Излиза и лъжи. Никога не е било. Вие помните ли какво беше около там правителството на Луканов? Киселото млеко по 500 души се редат за кисело млеко. На пазара имаше само кисело зеле и турши. И сега плесте на пазара, вижте какво е. Той не ходи ли по пазара, плесва фантастико при Норчето, плесва там другите, в моловете, в магазините, влезте па, погледни, така ли е? Никога България не е била толкова гладна и на такова дередже. И какви беха пенсиите тогава? Какви беха? 15 лева, 20 лева, такива селско-стопански пенсии. И верно, цените беха по-ефтини. Цените беха по-ефтини. Нема защо да крия, аз бех в Съветския съюз по едно време там. Отидах на пазара да видя какво има. Знаете какво имаше на техните пазари? Същите раптове, такива маси. Само огурци. Брат Христо ще каже какво е огурци. Само краставици. Нищо! Само краставици. И те си правят салати, пият ракия и това е. Огурци. Нищо. На пазара нищо, празни раптове. Сега, вижте какво е на пазара. По това време имаше ли преди такива, аз питах баща ми, една наша братовчетка се е снимала като дете, с нещо държи в ръцете си, аз питам баща ми, викам, какво е това дето Мими държи? Ами вика, портокал. Ами какво е това портокал? Аз съм бил ученик и не знам кой е портокал. Викам, какво е това портокал? Разбирате ли, така ли беше? Банани имаше ли? Портокали имаше? Имаше на Нова година съм. Кажи, брат. Разчита на дяволската лъжа. Лъжа повторена стопа. Ама лъжата, ама тая лъжа води... Сега ти ми караш да се моля за те. Как да се моля? Аз те моля да се молиш да ме освободи Господ от тега да зависи. Ама нема да ни освободи брат Христос, защото той народ ги е избрал.
То българският народ ги избра. И сега ние ги избираме и после му викаме: Господи, отърви ни от тях. Еми нали ги избрахте? Ема ти не си, ама тоя народ е гласувал. 1 милион българи са гласували за БСП. Т.е. за другите, да, за Бойко Борисов, за ГЕРБ. 900 хиляди са гласували за тях. Е какво? Какво? Как да ни отърве Господ? Ми народа си, не все едно сега, народа вика евреите: искаме Варава. Искаме Варава. Варава идва, става цар и почва да ги тормози. Махай го Варава. Е, махай го, ама вие си го избрахте. И сега говорят, нали, и аз чувам, че говорят евреите, удричат, че не е верно това. Че те не са казали кръвта му да падне върху нас и чадата наши. Ама тук пише, аз вярвам на това Евангелие. Че те са го казали. Че те са го казали. Обаче, други пък го тълкуват и казват: да, ама Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Ама той каза, когато го разпъваха, а не кога викаха и избираха. Така че, кажете ми вие, аз няма да говоря, вие се размислете сега. Когато евреите казаха: искаме Варава, това Божията воля ли беше? Искаме Варава. Така и ние искаме нещо, после: Господи, отърви ни от това нещо. Вие го искате, нали го искате? Евреите искаха цар. Даде ли им цар? Даде им. После не годуват. Така сме и ние също. Ще се молиме. А те, които не ги искат, пък не гласуваха, и те по този начин пък... Ама те па помагат. Те по този начин помагат. Помагат. И затова нема да се сърдиме, а ще се молиме Господ да ни даде сили и да не роптаеме. И така богатите да не мислят високо за себе си, а да богатеят за Бога, и казват да бъдат общителни, защото богатите като се възвеличеят и после не са общителни с хората и искат да им се покланят на богатствата, а Господ казва да бъдат общителни и да не разчитат на непостоянното богатство. Има много хора, които са загинали, самоубили, защото богатството изведнъж е изчезнало. И ние сме свидетели на хора, които... Аз съм свидетел, нали, един наш роднина работеше там в банката, и когато смениха по времето на Червенко парите, едно за 3 лева за 100 лева, после ги направиха за 1000 лева 1 лев, и те чували мък на там и някои се разболеха и измреха, защото им вземеха парите. Направиха обмяната и затова са непостоянни. При една обмяна утре ще кажат, че фалират банките, пирамиди, съжалявам. За съжаление, казвам това, което ми казаха във Варна, голяма част от християните във Варна са си внесли парите в пирамиди на времето и изгърмяха и ми изгоряха парите. Защото даваха 20% лихва, 10-20%. Ами за да ви дават 20%, вие не се ли усещате, че нещо тук има някаква далавера? Откъде ще вземе банката да ви плаща 20% лихва? И изгоряха. Защо? Защото са разчитали на богатствата си, а не на Господ, който ни осигурява и храната, и облеклото, и всичко така. Затова не може да се служи на двама господари. Не може, така казва Исус, да се слугува на Бога и на мамона. За съжаление, знаете, че евреите, когато Моисей отиде на планината да говори с Бога и да получи закона, Аарон им направи един телец от златните обици, там златото. И какво каза Аарон?
Ето Израил, твоя Бог, който те изведе от египетската земя. И това Бог ли го изведе из египетската земя? И какво стана? Разгневиха Бога и загинаха маса хората. Защо? Защото златният телец води до там. Защото където е съкровището ти, там ще бъде сърцето ти. И къде иска Господ да бъде сърцето ни? Иска да бъде сърцето ни при Него. Пяхме тук една песен. Дай си сърцето на мене. Дай сърцето си на мене. Иска Господ да му дадем сърцата си. И като да... Защо ги иска тия сърца? Ами за да ги очисти. За да ги освети. Да ги освободи. Да ги освободи. Защото много хора страдат. Пронизват се с много страдания. Същото казва апостол Павел, там пише до Тимотей, хората, които, нали, корен не са богатствата, не разбирайте криво писанието. Корен на всички злини е сребролюбие. Нека всеки да изпита сърцето си. Сребролюбието, корен на всички злини в живота на хора. И които се увлекоха по него, пронизаха се с много скърби. Пронизаха се с много скърби. Затова увличайте се след Господ, увличайте се след благодата, увличайте се след радостта, която ни дава Господ. И така да бъдем с Него и да Му служиме на Него, на Бога. Окото е светило на тялото. И тъй, ако окото ти е здраво, цялото ти тяло ще бъде осветлено. Но ако окото ти е болнаво, то цялото ти тяло ще е помрачено. Проче, ако светлината в тебе е тъмнина, колко голяма е тъмнината? Какво означава това здраво око? Да гледаш здраво на хората, а не с лукаво око, както гледаха фарисеите. А лукавото око води към какво? Лицемерие. Нали? Пред човека говориме, аз много те обичам, аз много те уважавам. Нали, а зад гърба, какво говорим? Той е такъв, той е инакъв, той е ненормален, той е откачен. А пред него какво говорим? Какво е това? И това го говорят християни. Какво значи? Такива човеци, очите им са болни. Те гледат с болни очи. И казвам ви това, защото от опит виждаме на такива хора, които децата им са разстроени, психично болни, епилептика, шизофрении. Една сестра, не има да казвам имена. Питам, говорил ли си за някои хора, присмивал ли се на такива хора, които нещо не са добре? Ами, много обичах да употребявам думата откачен. Тая е откачена, тоя е откачен и се получи, че детето и на това да рече, за да може да се, за да може да се, нали, опомни човек. Гледайте да не презрете някой от тия мъничи, които вярват в мен. Защото казвам ви, техните ангели гледат лицето на Бога. Кои са тия мънички? Точно тия, които са куци, сакати, с дефекти, с аномалии някакви. Това са мъничките, ама техните ангели винаги гледат нагоре. И когато се присмееш на един такъв, ще ти дойде шамара върху теб. Ще се върне шамара ти върху теб и ще се чудиш откъде ти е дошъл този шамар. Защото ангела стои пред Бога и вика, Господи, виж го оня, който се присмива на този човек, който си ми го подарил, аз да го пазя. На него да му дойде същото. Разбирате ли ми какво ви говоря? И от тая причина много хора страдат от такова присмивателство на такива хора.
Тук искам да ви обърна внимание, че нали, обаждат ми се хора от провинцията, моля се за тях. Имат атаки от сексуални демони и бесове. От Варна, главно от Бургас. И викам, тия по плажа там съдите ли? О, ако имам власт, аз ще ги вкарам вред. Защо? Ма къде? Какво става, бе? Какво се разголи? Те сега няма такъв, викам. И Бог допуска да го атакува такъв дух, за да разбере какво правят тия, дето се разголват там. Мъчат ги такива духове. Нямаме право да ги осъждаме. Нямаме право. Може да се възмущаваме. Сега радвам се за това, че бургаски всички църкви в Бургас са обединили и са излезнали с едно там възвание към общината да се забрани на плажовете да ходят жените без сутиени и разголени до такава степен. Да излезне такова постановление. Църквата излиза с такова възвание, защото се развръщават децата, развръщават се младеща. Обаче, ако ги осъждаме, тия духове може да ни атакуват. И с какво око гледаме ние, да речеме мъжете на жените, жените на мъжете? С какво око трябва да гледа християнин? С окото на баща към малките, на брат към сестрите или на син към по-възрастните. Това трябва да бъде окото на християнин. Това трябва да бъде окото на християнката. Към младите мъже да гледа като на синове, на връстниците като братя, на по-възрастните като бащи. Това око е здраво, другото око не е здраво. То е болно. То е болно. И ако очите на християните са болни, колко голяма е тъмнината в света. Колко голяма е тъмнината. И оттам идват проблемите. Оттам идват проблемите. Разбира се, има хора, които са натоварени от най-различни такива духове, които ги мъчат. Ами ще се молим за тях за развързване, освобождаване и тогава нещата се оправят. Не се безпокойте за живота си. И какво може да направим? Какво да се безпокоим? Какво да се безпокоим? Може ли нещо, казва, да направиш така, че да порастеш един лакът по-висок? Не може. Господ е казал 1,70, аз съм толкова. Не може. Искам и 71. Не може 1,70. Толкова. Повече не може. Какво и да правиш? Господ е определил. Но тук искам да ви кажа един филм, много отдавна съм го гледал, италиански, един евангелизатор ходеше да проповядва и когато говореше на хората, наложи му се там, това ми се е запечатило при един малък човек там, на едно джудже, той продаваше пафли, някакви работи и той отстрани, започна, набеде се и отиде и застана срещу него и се изравни с него и той го пита: и ти ли си като мене? И аз съм като тебе и ти носа благата вест. Каква блага вест? Че Исус те обича. А, мен ли че обича? Аз съм един израз. Обича те Исус, много те обича. Много те обича. Какво искаше, нали, автора да ни каже? Смирявайте се, изравнявайте се, не дейте гледа на човеците отгоре, от високо. Нема да ви чуят. Нема да ви чуят. Аз съм много свят. Имам това. Аз имам онова. Нищо немаш. Апостол Павел казва, който казва, че всичко знае, в действителност нищо не знае. И нищо не е узнал. Щом каже, че той всичко знае. Или сме само ние, отгоре. Ние сме и вие сте еретиците, па ние сме истините и избраните. Лъжа. Грешници до един. Грешници до един. Тук минали ли, по-миналия път дойде една сега, че какво, аз не съм съгрешила нищо, бехме с брат Количев. Ти ли не си съгрешила? Грешница си като мен. И какво? Ами грешници сме и Бог казва. Ако кажеш, че не си съгрешил, правиш Бога лъжец. Правиш Бога лъжец. Кажеш ли, че не си съгрешил? Понеже Той казва, всички съгрешиха, не са
достойни да се прославят. Но ние не виждаме нашите грехове, а виждаме чуждите грехове. Когато сгрешиме нещо, ние слагаме греха си отзад. В всеки християнин има по една такива дисаги, им викаха на времето, нали, отпред слага нещо и отзад. Отзад нашите грехове, а на хората греховете отпред. И се занимаваме с хорските грехове, вместо да се занимаваме с нашите. Хайде да направим обратно. Отзад да слагаме хорските грехове, а нашите отпред да се ги гледаме и да се каем. И да се поправяме. Това е пътя. Това е начин. Не се грижете за утрешния ден. Грижиме ли се? Ми грижиме се. Погледнете на небесните птици, че не сеят нито жънат, нито в житници събират, и пак небесният ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? Ама имаме ли му доверие да не се грижиме утре? Че Господ ще ни нахрани. Ами колко време храни евреите в пустината? Колко? 40 години. Оставили ли? Умреха ли от глад? Не. Умреха от поразите там и от змиите и от други неща, защото роптаеха и мърмореха и не вярваха. Това, което Бог най-много ненавижда и мрази, е неверието. Защото неверието прави Бога лъжец. Разберете го това. Когато един човек не вярва Бога и не вярва на това слово, и той го чете и не го вярва, той прави Бога лъжец. Нали? Ето тук Исус казва тия думи, а не е така. Той Петър Велев ги приказва, а то не е така. Не е Петър Велев, Словото. Словото е. Ако не е така. Сега. Колко пъти говориме тук за някои неща, които главни неща, които едно чудесно обещание има в Библията. Почитай баща си и майка си и ще живееш дълго на земята и ще ти е добре. Обаче аз всеки ден срещам хора, които казват, не мога да проста на майка ми, нема да проста на баща ми. Нема да му проста. Абе не дей бе, той ти баща бе, не може. Каквото иска, той това ще прави. Ти ли ще го командваш? Ама той защо направи така? Еми защото е направил. Направил. Защото ти е баща и трябва да го приемаме такъв какъв то е. Това страхопочитание, това страхопочитание, аз не мога да си представя да се бия с баща ми, да се карам, да го ругая, да го псувам, чувам, нали, псува баща си, някои хора. И после, като му дойдат шамарите и пият, ама чекайте, какво съм направил? Какво съм направил? Ами направил си, че не си почитал баща си и майка. Това си направил. Много страдания идват оттам. Оттам не идват страдания. И оттам ядеме бой. Хванете се за тия обещания. А и за облеклото. Защо се грижиме? И ни дава пример с тия полски цветя, които Соломон не е могъл да се облече в такава слава, каквито виждаме ние цветята, дали можем и да се облечеме като тях. И вижте, всичко това, грижата за храната, грижата за облеклото, грижата за парите, грижата за това и за онова, всичко това го търсят езичниците. А вашия небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това. Но първом търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Но ние първо търсиме това и после небесното царство и затова не ни се прибавя. И затова не ни се прибавя. Първо търсиме яденето, пиенето, облеклото, другите работи, да се... нали, запасиме и така нататък, и то не ни се прибавя. И защо се безпокоите за утре? Защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Доста е за деня злото, което му се намери. Утрешния ден не е наш. И не е наш. Много хора се събуждат не където трябва. Едно земетресение,
едно наводнение и вие знаете какво се случва. И хората отиват там, където не трябва. Затова пък ние, християните, трябва да си оправяме живота преди да легнем, преди да легнем и да спиме. Господи, в Твоите ръце се оставям, каквото и да става. Искам Твой да бъда. Живея ли, умирам ли, Господен да съм, да бъде името Господне благословено. Легаш и спиш спокойно. Но грижите за този свят ни завладяват и чрез тях лукавия ни държи вързани. Вързани за богатството, вързани за бизнеса, вързани за партията, вързани не може. Ето аз ви казвам, срещаме се с хора, които умират болни от рак и му казвам, можеш да се откажеш от партията? Не, не мога. Какво значи това? Ма той е вързан. Не може да стоиш на двама господа. Или Христос, или Ленин. Не може. И двамата не може. А тия, които се отказват, като на Димчо баба му, получават и церени. Член ли си на партия? Да. Може да се откажеш от партия. Отказвам се. От всичко. Само да спрат тия адски болки. Отказваш ли се? Да. Димчо вика, брат Петре, нещо стана. Какво бе? Нещо се запали в къщата, нещо гори. И тя вика, и аз го усещам. Усещаш ли го, баба Благо? Да, ставай. Ма не мога. Кой те каза, черво? Дай се ръката. Ставай. Мъжа й и сина й я чакат да умира. А те му беха казали, иди да се простиш с баба ти Блага, защото си заминава. И баба Блага се надигна, полека се разклати, защото не беше ставала доста време. Пуснах я, тя почна да обикали стаята. И след две седмици, Димчо, какво стана с баба ти Блага? Ами отиде на парти. На парти отиде. Ама отричам се. Можеш ли да се отричеш от Ванга? А, ама тая книга има, вика, много такива неща. Рецепти, вика, и ми трябва книгата, и ми няма да получи себе. Можеш ли да се отречеш от Петър Дъно? Абе, той учи хората на любов, на това, не мога да се отречат. Тия книги тук пишат много. Нема изцеле. Защо? Ми защото се опитваш да служиш на двама господари. Не може. Избирайте кому ще служиме. Исус Навин. Изберете кому ще служите. Ако Господ е Бог, служете Нему. Ако не е Бог, служете на когото искате. Но аз и моя дом ще служиме Господу. Това трябва да каже всеки християнин. Ако иска да бъде истински християнин. Ако Дънов е Бог, служете на Дънов. Ако партията е Бог, служете си на партията. Но ако Исус е Бог, служете на Исус. И нещата ще тръгнат и ще върват. Как да му сложим? С дух и с истина. И никакво отклонение. Сега. Има такива учители, които говорят за Христос, се присмиват. Не може ние да се присмиват. Не сядайте на стола на присмивател. Говорят лъжи за Исус. И ние, еми да, той лъжа, ама какво да правим? И се колебаеме. Па може и да е истина, може и да не е истина. Не може да е истина. Трябва да приемем, че това слово е истината. Тук е истина. Еталона е в Божието слово. В Божието. Това, което тук говори, това е истина. Много пъти опитайте го и ще видите, че е така. Опитайте го това слово. Аз съм го опитвал много пъти. И съм разбрал и съм видял, че това писано слово е истината. Тук е истина. С дух и с истина. Да не бъдеме като фарисеите, които говореха, че служат на Бога, говореха, но нищо не вършиха. Да не би и ние да сме такива християни, които много да говориме, а пък нещо да не вършиме. Но това, което го четеме, да се оставяме в ръцете на Бога и да не се страхуваме какво ще ядем, какво ще пием, какво ще облечем. Не се страхуваме.
Нали, ще чуете такива, като нашия добър министър-председател. Никога България не е била по-зле от сега. И може да се оплашите. Не се оплашвайте, не се плашете. Не се плашете. Добре, сега ако има някой, който иска да прослави Бога, имате думата и добре е да прославяме Бога и да го благославяме. Така Господ е казал там на една сестра, защо не ме благославяте вие, християните? Защо не ме благославяте? Има ли в писанието неща, където нали, ние обикновено знаеме, че една сестра беше ходила да си купи биографията на отец Йоан Крущатски в манастира там Княжево и намерила книгата, купила си я и казала на монахините: благодаря ви Господ да ви благослови. Те като скочиха, шеха да ме набият. Коя си ти да ни благослови? Какво си ти да ни благослови? А Господ казва на тая сестра: защо не ме благослови? Има ли стихове в Библията? Повтарям ги за тия, които не са чули. Благославяй, душо моя Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благословения. Не забравяй, а ги помни. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Защо не благославяте Господ? Или чакаме нещо да спечелим от тотото, като той е пастир в, там в Горна Оряховица и да кажем: слава на Бога, спечели! Благославяйте и прославяйте Бога. Не се срамувайте, може правилно литературно да не се изкажете, но кажете две думи: благодаря на Бога, имах проблем, Бог ми изцели, слава на Бога, Панчо Пили. Благодаря на Бога, че ми помага и в най-малките неща, и когато нещо не се случва, то е да се научиш да го направиш правилно. Това се убедих и снощи. Много дълго нещо правих, обаче накрая разбрах точно как трябва да го направя, за да бъде добре и да не съм попаднал. Благодаря много. Така е. Панчо говори истина. Това го знам аз от опит в работата, като работех. Не става, не може. И аз се спра, погледна, казвам: Господи, защо ми пречиш сега да го монтирам това нещо? И погледна, спра, погледна и виждам, че неправилно го събирам. След това ще го демонтирам, защото съм изпуснал там нещо да сложа предварително. Благодаря ти, Господи! Много пъти това нещо, което казва Панчо, аз съм го изживял. Спъвате нещо, или ти пада ключа, или те удара, или се спъваш и спреш се и си погледнеш. Защо? И като се огледаш, знаеш защо. Даже и може и да се чупнеш, некъде се удариш, спри и помисли защо. Виж какво мислиш. Виж къде ти е мисълта, къде отиваш. И всичко това, за всичко това трябва да благодариме на Бога. Да му благодарим. Благодариме на Бога. Кажи, брат Христос. Благодаря на Бога, че ми пази в улиците и пътищата и че ми помага, както знам, това ми каза. Мога ли да чета 10 стиха от Псалом 36? Да, прочети. Значи по славянския пророк, 36 Псалом. Не ревнувай за злодейците, не завиждай до тих, които вършат беззаконие, защото те като трева ще бъдат скоро покосени и като зелен злак те повяхват. Уповай се на Господа и върши добро, живей на земята и пази истината. Утешавай се с Господа и Той ще изпълни желанието на сърцето ти. Предай пътя си на Господа и не му се уповай и Той ще извърши и ще изведе като светлина твоята правда и твоята справедливост като планина. Поклони се на Господа и не му се надявай.
Не ревнувай на уния, които успяват в пътя си, на човек, който лукавствува. Престани да се гневиш и остави ревността. Не ревнувай до толкова, че да прави зло. Защото тези, които вършат зло, ще бъдат изстреляни. А ние, които се уповават на Господа, ще насъдат земята. Още малко и нечестивица не ще го има. Ще погледнеш на мястото му и няма го. А кропките ще насъдат земята и ще се насладят много мир. Амин. Амин. Е, така е. Видяли сме такива горделиви, лукави, които успяват в пътя си. Богатеят, обаче сега ги няма. Заминаха си и ги няма. С лукавщината си. Друг някой да прослави Бога. Сестра Здравка. Благодаря моя Бог. Преди известно време имах проблем с гърлото. Гласът ми беше паднал и тогава ви помолих, се помолите за мен и гърлото ми... Се оправи. Да, оправи се. Благодаря на Бог. Сега, кажи се. Кажи. Че ме освободи от здравословни проблеми, без лекарска намеса. Без лекарска намеса. Кажи се, не ти си. Понеже казахте за това, че Бог всячески може да ме освободи. Аз работех 14 часа, беше, това беше по-миналата година. И понеже при земния ми етаж заключвам дом на кухнята и се качвам на третия етаж чак горе. И обаче, като съм тръгнала с турбичката си и всичко, идвам от работа, нямам през кухня земя, да не си съм дойде, защото бях страшно изгорена. И понеже са ми сухи ръцете от препаратите изгорени, не съм почувствала как е пълно ключа ми в турбата. Обаче другия ден ставам и отивам долу, обаче ключ нямам. И къде му няма и не мога. И край ми тъкам, аз съм дърса по стълбите, не съм нищо взима, той тресне, защото е желязо. Няма го. Качи си ти по секция, той ключ. Боже, сега не мога. Айде вече аз няма да умра от глад. Обаче животните си трябва да съм. Котът, ключи имам също. И като се кръчам вече втория път нагоре и как един много много ласно вика, аз се погледни от турбичката, там път на ключи. Е така, просто толкова мило, че ето ли като погледни се от турбичката, там път на ключи. И така брата го намек. Ами при такива случаи се спрете, спрете да го търсите и се помолете. Помолете се. Сестра Стоянка, ще благодариш на Бога или нещо? Е, добре. Това нещо се получи страшно с мен, аз съм да ми обясних. Може да се случи в лозъка и в краката, защото беше запушен кръвоносен съд. И този, фактически, този кръст от тук нагоре беше син черен и надут. Е така, то стана скоро течно, по най-бързия начин. Аз малко се оплаших, но благодаря на Бога. Така бързо, на другия ден нито имаше сина, нито имаше на дото, е така. Не знам как да, за такви думи да благодаря на Бога, защото друг път, като се получи сини ками, тук в пената, ами да. По цяло половин месец сини не мога да се стигне. Това как стана, не можах да разбера, благодаря на Бога. Господ знае. Но си получих един страх, че си гледа на цвете, треперя на страх, защото моя син доктор ми каза, да жена внимава, че това е много опасно. Това е свързано с сърцето и Бог да прогони дявола, който ми нашепва и се страхувам. Добре, има ли друг някой, който иска да прослава? А, извинявай, сестра. Преди два месеца се молих на Бога за работа и изведнъж ми дойде толкова много работа, че аз просто се паричосах, не мога да справя. И се помолих, Боже, моля те, помогни ми, защото просто не мога да се справя. Изведнъж всичките и се с един срок. Благодаря му всичко, с помощ, разбира се, на колежки, успях да се справя и всичко предадах. Благословено да бъде името Господа. Добре, слава на Бога. Кажи ни също. Аз благодаря на Господа, че бяла сватина съм и Господ ми отведе за първи път се обаща в църквата. Една година съм повярвала, аз и дъщеря ми, слава на Господа. Господ върши чудеса от нашия живот. Наскоро повярва тати, баща ми и наскоро влезахме по работа, Петър Берех и той издирна сега по работа,
къде е този човек, който му каза, да дойде в Бяла Слатина и слава на Бога, че дойде ме до мен. Добре, слава на Бога. И сега много ще го зарадвам, че наистина съм била в църквата и заповядайте в Бяла Слатина, ние просто много ще се радваме и така, искаме да дойдете. Ами добре, ще се разберем. Ами радостно е. Затова се молиме всички в целия не дома и род да се обърнат и да повярват един след друг. Това е... Радвайте се, защото когато една душа се каже, какво пише там? На небето е радостен прав. Небето се радва, когато една душичка се каже. Ето работа за нас. А ние се грижиме цел живот, какво ще едем, какво ще пиеме и какво ще умрем от глад. Вместо за това да се занимаваме. Най-малкото може да се молиме за нашия съсед, за нашия брат, за нашия братовчет. Да се молиме Господ да ги докосне. Но тук искам да ви кажа, внимавайте с благовестието, защото се получава обратен резултат. Понеже евангелските, особено сестрите, знаят много стихове от Библията и като хванат некои, като почне да му цитира цели глави и той се пане за главата и почва да реагира точно обратно. Точно обратно. На едно дете можете ли да му прочетете 5 глави и да му кажете, разкажи сега в тия 5 глави какво е. Може да е на 100 години, но повярва ли едно бебе? Новата душичка е едно бебе. Той може да е на 100 години, като е повярвал духовно бебе. И почва да расте по-малко, по-малко, по-малко и така. И имайте доверие на Бога. Той е един човек, като повярва и като почне вече и тръгне този път, Бог се грижи за него. Друг, кажи, Нурч. Слава на Бога, операцията мина успешно, без никакви проблеми. И Бог извърши едно чудо по време на операцията, за което му благодаря. Слава на Бога. Благодарим. Благодарим и на Бога. Некои каза, когато се молихме за нея, че операцията ще мине по-лесно и по-бързо и по-такова, отколкото ти си мислиш. Така ли беше? Да. И така е. Когато Господ действа, то става всичко бързо и лесно. Друг некой има ли да прослави Бога или да почна да чета бележките? Добре. Господи Исусе Христе, помилуй и освободи детето ми Кристина, привлечи Васил към себе си, сестра Розалия. Амин. Господи, доведи детето ми до покаяние. Помогни на Ливана и Петър да си вземат изпитите. Борис, да го благословиш с постоянна работа, сестра в Господа. Амин. Да се помолиме за моят син Николай за покаяние, Рос. Да се помолиме за пълно възстановяване на храненето на Виктор, 10 годишен Венцислава. Благодаря на Бога за работата, Борис. Слава Богу, че си намерил работа. Моят съпруг Петко има рак на белия дроб, Златка. Златке, трябва Петко да повярва Бога. Това е сериозна работа, рака, и да се изповяда. За неизлечими болести е необходима изповед. Да изповяда греховете си тогава. Вие ли сте ги дали? Не. Разберете го това. За неизлечими болести има извършени смъртни грехове и човека трябва да признае греха си и тогава се получава изцеление. Така казва апостол Яков. Нали? Не го казвам, аз ме не обвиняват, а Петър Веле проповядва православие. Православните си изповядат. Апостол Яков православен ли? И тъй, изповядвайте един другиму греховете си и се молете един за друг, за да оздравеете. Повярвайте това слово и то ще дойде върху вас. Изповядвайте греховете си, молете се и ще оздравеете. Криете ли си? Има друго слово, предупредител. Който крие беззаконието си, няма да има успех.
Който крие престъплението си, няма да има успех. Моята майка Петя има рак на дроба. Същата история. Чакай, че тук ма е много прескочено. Изповед. Няма да стане без изповед. И естествено вяра, и молитва. А ние се молиме за тях, Бог да им даде спасително покаяние. Да се помолиме за моя внук. Ра, ма как, ра, големи буква, ра, ра, ен, Раян ли е? 4-годишен има рак на главата. 4-годишен. Не може да бъде опериран. Родителите. Родителите покаяние. И родителите, ако не са венчани, да се венчаят. Иначе няма и църкви. Разберете го това. Много е лесно да напишеме бележките и айде да отбиеме номера. Ние се молиме за това дете. Но ако родителите не се покаят, ако родителите живеят в грях, детето Господ ще го прибере, за да отиде при него и да не върши същите грехове и да не отиде в ада. За това покаяние. Моята майка Петя има рак на дроба. Да, казахме. Да се помолим за Николай. За работа и за всички, които искат да работят живка. Амин. Наистина, радваме се, като чуваме, когато че сестра Розалия изведнъж я затрупа с работа. Да се помолиме за родителите ми, които имат здравословни проблеми, брат Георги. Да се молиме, трудно е, те от децата не приемат, но трябва тия родители да чуят Словото Божие, да се молят. Тогава здравословните проблеми ще се оправят. Благодаря на Бога за съпругата Анна, която ми подари Александър. Бог да го благослови и двамата да ги благослови и да са единодушни, единомислени. Да се помолим за моето физическо изцеление на моята майка, за пълното физическо изцеление на моята майка Величка. Амин. На съпруга ми, на съпругата ми Лили откриха туморен възел в главата Илиян, Елиян. Същата история. Покаяние, изповед на греховете. Да се помолиме за Бочко, за пълно физическо изцеление от съпругата му, за Бочко. Сега, за тия тежки заболявания искам да ви кажа, че от опит греховете, които жените са вършили с аборти и изневяра. Тия хора, които горе-долу, нали, ги познавам и съм се молил, признава си греха, имам аборти, но точно няма да лъжат като една сестра тук от Конгрешанската църква. Имам един аборт и като съм излезнал от там, тя казала на Цветелина, ами излъга го Петър Велев, 4 са. И умря. И мене ли ме лъжиш? Мен какво ме интересува? И 100 аборта, да имаме какво ме интересува? Казваш го и оздравяваш. Затова убийство. Убийство. Затова казвам на тия, които са болни от рак. И изневярата. Това са. Изневерих на мъжа ми. Казваш там на най-близкия си и оздравяваш. Криеш, умираш. Молете се Бог да ме благослови с нова работа и с други блага. Амин. Бог да те благослови с нова работа, щом тая работа те измъчва и те тормози вече, съсипвате. Има хора, нали, брата, който предлага, вика някой път 12, 14,
15-18 часа. И това нещо е съсипия. По-добре, по-малко заплата вземете, но да бъде във всеки да си преценява силите. Не всеки е за всяка работа. Не всеки. За съжаление, в България народа казва, всеки работи това, що не му е работа. Иска да работи, дето не му е по силите. Иска да работи, да дига 100 кила, а той е 50 кила. Не може да дигне 100. Той може там, тия штангистите, ама каква полза? И съсипа си здраве. Или работи, работи денем и нощем, денем и нощем. Защо? Защо? Брате и сестри, моля ви да се молиме за внучката ми Катерина. Бог да я върне в къщи, сестра Кина. Милост за това дете да се прибере, защото виждаме от време на мене съобщават, нали, по медиите, че едно момиче е изчезнало, друго момче е изчезнало. Те събират и такива групи наркомани и пропадат тия деца. Съсипат се. А освен това, някои момичета заминават на работа. Защо да крия? Дойде един брат дома, казва брат Петре. Абе аз много си ми вика познат от некъде. Много си ми познат. Некъде сме се виждали, заедно ли сме работили, какво е било. И аз вземах да му дадах албума. Викам, гледай тук откъде се познаваме. И той отвори албума. Викам, ето ни тук на една, на една снимка. Бе. Ние сме били състезатели там с Киори на дълго бегане. В един отбор сме били. Внучката ми замина за Гърция на работа. Да работи там, да берат маслини или какво ли, но много красиво, хубаво момиче. А тя знае гръцки, но не казва, че знае гръцки. И ги чува там работодателите. Това момиче ще го дигнем, за него ще вземем луда пара. Ще го пратиме далеч на изток. И тя през нощта става и пеша се връща в България. Внимавайте къде пращате внучките си и внуците си. Ще я пратят там в далечния изток и ще вземат луди пари за нея, защото е красавица. Да се молихме, Господ да я защити, да я опази. И така. Това беше преди години. За здраве и избавление от зло. Ами вижте се, а нищо не... Немам нищо против Сталин, нито против Ленин. Сега стана дума там за една книга, Димчо я отвори, тя каза не. И гледа Сталин, нали, на снимката. Това е история, аз съм учителка, тия книги не ги пипай. Разберете ме, не става, казвам го хиляди пъти, ще го повторя на тия, които не са чули. Първа братовчетка, нашите майки беха сестри, разболе се от рак. Излезна една буца тук на крака, разболя се от рак и аз се моля. И Святия Дух ми говори, нищо не знам. Докато братовчетката ни свърли портретите на Ленин от мазето, няма да бъде изцерена. И аз отивам и казвам, викам, някакви портрети има. И тя казва, мазето е пълно с портретите на Ленин. Моя зет е доцент в това там университета Ленин, какъв беше. И е събрал всички портрети и ги тунал тук в мазето. Ами викам, кажи му да си ги вземе, да си ги носи в апартамента. Като иска той се надява, нали, че ще се върне комунизъм и пак ще нареди Ленин по... Няма да бъдеш и царен, ако не ги свърлиш. Така говори Господ. Тя вика, Пешко, няма да стане. Господ е милостив, та за едни картони и хартия ли Господ няма да ви... Сега църквата, верижен пост се молят и Господ ще ми цари. Обаче не е цари. Като каже Святия Дух нещо, нещо, да изхвърлиш, изхвърли го. Нема Господ, не да се пазари, той не играе на хазар. Той казва това да се направи. Ако не се направи, няма да стане. Кажи. Тази книга... Тези книги са ни раздавани в църквата. Тя е взимала от църквата. И аз си казах, миле,
върни я в църквата. И тя каза, добре, още тогава. Виж сега, тук се раздадоха едни книги, които ми дадаха на мене да ги прочета и да видя. Прочетах първите няколко страници, 20 страници, които беха точни. Но след това тая книга е пълна с неща, които не са верни. Еми, а кой е ръста? А, проблема между Бога и човека вече е разрешен. Така ли? Човечеството разрешен е проблем. Има мир вече на земята. Но не е верно. Цитира стихове, кои ги изопачава обратно. Неща, които не са верни. Аз съм... занесах е да я гора там. В църквата е тук, донесах един куп. Ето е. Ето и вижте. Ето вижте, бойки иска да бъде. Имаш ли? Еми имаш, ама вътре има неща, които не са верни. Еми може. Напротив, не я парите в колата за Бокук, защото има верни неща. Има верни неща, но има неща, които не са верни. Еми печката. Горене. Горене. Нищо, че е в църквата. Нищо, че е дадено от църква. Неща, които не можем да ги приемем. Бог е разрешил, примерно, един цитат там, той, от този автор. Бог е платил за болестите ви, за греховете ви и за последствията от греховете ви. Така ли? Не. Еми не е така. Ние сме свидетели всеки ден с тия последствия. Той е платил за греховете. Платил и за болестите. И той казва, прощавам, защото съм много милостив и много жалостив. Прощавам, но не обезвинявам. Не обезвинявам. Това е истината. А тук не изкарват, че ние вече сме край. Светии сме. Светии, знаете ли кога ще станеме? Когато станеме, който устои до край, който също това спасен, завинаги спасен. Това не е вярно. Това противоречи на думите на Исус. А който устои до край, спасен ще бъде. Това е истината. Това е истината. И тогава, когато възкръснеме, дай Боже да възкръснеме всички, които сме тука, в прославени тела, тогава вече проблема е решен. Но сега още не е решен. Може ли новороденият, кръстеният Святия Дух да греши? Еми може, ние сме свидетели на маса хора. Миналия път ви разказах за един младеж с Димчо, отидахме там, много добре е вървил, кръстен, новороден, отклонява се, почва да пие. Вие се там с някакви хора, вкарват го в полицията, един път го бият, втори път, съсипали са го от бой, карали са го една година в затвора, не, 8 месеци в затвора и си съсипах живота с това отклонение. Отивам и го разказвам в Самоков, става там един от братята и казва, аз минах по същия път. Аз бех новороден, кръстен, Господ ме благославяше, реших да се занимавам с бизнес, започнах да гледам прасета, колис, нали, там да купува, да продава и изведнъж носа отклонех от църквата и казах, абе тази църква, какво да хода там, е сега работата ми върви, бизнеса върви, отклоних се, почнах да се бия с хората, прибиха ме от бой, вкараха ме една година в затвора и всичко, и прасета, и коли, всичко изчезна. Всичко се изпари и сега съм отново в църквата. Отклонение. Може ли да се отклони? Еми може. Може, защото по църквите се проповядва. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. На много църкви съм го чул. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но това е половината от стиха. Другата половина продължава. Но ако се отклони, кой? Праведният. Ако се отклони праведния, душата ми не благоволи към него. И тия, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Които се отклоняват, отклоняват се за погибел. А ние това нещо се мажи и се крие, за да може хората да пълнат църквите и само да им гаделичка вместо уха. Не се бой, щом си
ти с вяра живей, не се притеснявай, няма проблеми, колкото съгрешаваш, кой не съгрешава и така нататък. Който се отклони от вярата, душата ми не благоволи към него. Праведен не говори за грешниците. Бог не говори за грешниците, а говори за праведния, който се отклонил от пътя на вярата. Няма да благоволя към него, казва Господ. Не знаете ли, че до ревност обикнах духа, който съм ви дал? Ами той е дух, част от Святия Дух е върху нас. И ние го тъпчеме и го погазваме и после се чудиме откъде ни идват шамарите. Затова това е положението. Хвърлите ги тия книги, аз не я знам коя е тая книга, може да е хвърлила, но ние продължаваме да се молим за нея. Но какво става? Какво става? Много е зле. Кажи. Много е зле. Ма много е зле, но вижте какво става. Исус Назарянина минава. И върти ме и пита, абе, кой минава? Абе, Исус Назарянин. Абе, добре. Щеше ли да бъде царе? Щеше ли Вартимей да бъде? Ми немаше да бъде царе. Същата работа е. Отиваме при некои болни, сега не искам да се молите, аз ще ви извикам. Аз ще ви извикам, когато е тук, обаждам се по телефона в банка. Искали сте да дойдете на сестра да се молим, била сте много зле. Зле съм, обаче аз сега не искам, когато аз реша, тогава ще ви извикам. Ема когато ти решиш, може ние да не дойдем, а може да си заминеш. Сега аз съм, се радвам, че то не е вземал кърпата. Аз ви казвам, тук пред Бога ви говоря. Молиме се за дрешката, която майка му донесе. И аз усещам, е така, обливаме благодат и сила за Антуанет. И брат Димитър е там я помазва. Сила, а те му я занасят и той казва, не я искам. И после Нора, я нема Нора, излезе некъде, казала, скарала му се, направо му казала, Тони, ти отвърляш Божията благодат ли, помазание, какво му е казала? И, е, добре, тогава я вземал и казал на майки, земи, защото не съм окъпан сега за това. Абе, не за това. Ако не го вземете, какво правите вие? Какво правите? Отвърляте Божията милост и Божията благодат. И си мислите, че Бог е като вас човек и се пазарите, нали, сега може, сега не може, утре ще дойш други ден. Исус минава, викай като Вартимей, Исус е Христе, Сине Божий, помилвай ме. Е, тук седа едно момиче, мирише на цигари. Сестро, искаш ли да се помолим да те освободи Бог от цигари? Не, не, брат Петър, сега това ми е единственото удоволствие, кафето и цигарата. Като друг път ще дойде да се молите, за да ме... Ама няма да те освободи. Няма да става. Няма. Разберете ме. Господи, Исусе Христе, Сине Божий, помилвай мене грешника. И Господ каза, ела, кажете му да дойде. Ама отначало Исус си заминаваше и не му обръща внимание, за да се изпита вярата. Разберете го това. Не съм, аз не съм некъв да се правя на некъв изцерител, но когато некой, нали, каже не, не, заминаваме си и продължаваме натам. А той, който вярва, получава и получава изцеление. Чакай, че ти се... Тук има едно писмо, мога си. За здраве и за квартира. Мариан, амин. Господа промисли за квартира и за здраве на Мариан. Брати и сестри, моля да се помолим за сина ми Петър, некоя бележка. Господ да го спаси, да го освободи от объркването на ума му, благодаря ви, сестра Мария. Да се помолиме за пълно покаяние на цялото ми семейство и на целия ми род. Амин. Добре. Може ли да си? Ето да си.
Да се помолиме за Сарка, за съвършено изцеление. Благодаря на Бога за голямата му милост, сестра в Господа. Сарка има проблем с ръката и с краката, нали? Моля ви, брати и сестри, да подкрепим в молитва сестра Лиляна и брат Никола. Бог да ги освободи, оздрави и пази по пътищата. Амин. Всички да ни пази по пътищата. Да се помолиме за болната сестра Антоанета. Бог да й даде съвършено здраве и да усили още повече вярата й. Амин. Помните, тук сядаше с патериците, после остави патериците, после пак нещо стана. Лекарите казват, че това било, как се казва това? Това са хора, които аз ги предлагам. Обади се сестра Иванка и синът ти от Етрополе, да се молиме за тях, може би за работа за сина и. Да се молиме за Деян от Габрово, за Йовчо от Стара Загора, рак на костите, Марин от Варна, рак на костите, Анка Паркинсон, вторник беше тук сестра Анка, Милка, за която става дума рак, Петя, очите и крака, брат Панталей, за Елия, за Цветелина и за други болни, и за Георги, бащата на сестра Елия, който също е болен. Молба за помощ за мене Елисавета. Моля Господа и църквата да се помолят за мен и съвета за здраве. Имам болки в кръста от дископатия. Аз съм пенсионирана по болест с малка пенсия, 180 лева. Ходя трудно с болки. Имам 5 операции и нуждая се от лечение. Не мога да работя. Дължа пари на банка ДСК 1000 лева. Всеки месец ми държат по 70 лева от пенсията. Поддържат. Имам неплатени сметки. Вода 200 лева, ток 200 лева, парно 1300 и други заеми. Нямам пари за храна и за издръжка. Искам да продам настоящето ми жилище за по-добра цена и да купя друго жилище, което да е по-ефтино. И с разликата от парите от покупката и продажбата да си погася дълговете и да се лекувам. Моля ви да се помолите за мен, Елисавета, защото не съм добре със здравето, но с Божия помощ силно се надявам и вярвам да успея. Моля ви още веднъж, поменете ме в молитвите си, за да се уредят проблемите ми най-благоприятно, за да изляза от това трудно положение с почитания Ели. Добре, ще се молиме за Елисавета, но ние предупреждаваме. Не взимайте кредити. Който взима кредит, става слуга на кредитора, но не слушат. Не слушат. Знаете, тук е един случай на една сестричка Вуйчо и трябва да вземе кредит, за да порази погаси другия кредит и тя взима кредит 10 000 лева и след два дена Вуйчо и почива. Отива при Вуйна си и казва, че е дала на Вуйчо си 10 000, аз нищо не знам. И сега тя ще плаща кредит. Разбирате ли? Не взимайте кредит. Така се случва. Вземеш кредит, разболееш се, не можеш да го върнеш и после
плащаш двойно и тройно, а те нямат милост, кредиторите. Говоря пък за тия кредитори, защото има и такива, които дават кредит 50% лихва. Знаете ли го това? Такива кредитори. Какви са тия? Лихвари. Лихвари, за които Господ говори. Добре, сега. Кажи. Искам да представя пред Господа нужди, а тъй като не съм ни писала, първо на моята приятелка ме помоля да се помоля на майка, и тъй като за духовно величество старение тя е християнка, не бъде за величество. Как се казва приятел? Степан се казва майка за нея. А, за майки. Да. И за моя съпруг, който е вярваш, и за мен има си Господа Бога много учителни, защото са учителни, защото съм имам тази доктор. И сега тези чула пари на работа, но все още вярвам, че е Господа Бога. Бог да помогне. Да. Добре, ще се молиме и сега в общата молитва, нали, когато се молим за съпруг. Казваш за съпруга, ти казваш, за дете, за внучка, казваш. И така, за да може, кажи, сестра. Моите сестри, моите сестрички, които ви знаете, аз съм ги знаете. За Вешка. Вешкова. Да. Не, те е болна много и специално ви праща позори. Тя е избрачата, която не е вече да идва, но Вешето беше много зле. И изповяда се, взе причастие и сега малко по-добре. Това е верено. Ай, но ти може вече да се разбира какво иска да каже. Не мога ще никак да говори. И много е лежал и мъчно, че мога да дадам специално поздравя на цялата църква. И да се моли не толкова ми е така желание, а и да се моли на всички да говорите си. Бог е обещава наистина. Така, ще се молим за един младеж, Искрен, ли беше? Да, от Русе. Господ да разреши проблемите му, да го изцери, да го укрепи, да го утвърди във вярата и да бъде сили да се противи на противника, сестра Роси. Аз искам да благодаря на Бога, нали, молите се тук за Йонка преди. И благодаря на Бога, че тя това се върна обратно на църква ходи. Нали, да, се върна. Така пак се Йонка за ходи на църква, но има нещо, което нали, аз тя ходи в католическата църква. И като ходя нали, там с нея, тя не взема причастие. Може ли се мисли още, че не е достойно да вземе и няма сила така много се влияе от светски приятел. Ами това е, това говорихме. Сега ме подсеща да ви цитирам. Апостол Яков казва. Направо той не се церемони. Прелюбодейци! Приятелството ви със света е вражда против Бога. Запомнете го. Приятелството със света е вражда против Бога. Сестра ми познава, сестра Мария Илева, чудесна сестра. Болна, парализирана, моля си за нея. Казах, Господи, цяла нощ се моля, молите да я изцериш. Застанах до 3 часа и ми проговори Святия Дух. Няма да я изцеря. Докато предпочита приятелство с света пред приятелство с християните, няма и целен. И аз се обаждам сутринта, сестра Мария, имам да ти кажа нещо от Господ. Брат Петре, сега не може, защото имам една жена, тя не е верваща, но аз много държа за нея. Друг път ще ти извикам да ми кажеш какво имаш от Господ. Верно ли е това? Верно. И жената си отиде. Разберете ми това. Приятелството със света вражда против Бога. Вражда. Тя се влияе от тия... Ами, нема същото и Томи, нема Тони, нали? Същата история. Къде е Норчето? Ето е. Те са приятели, говорят си по телефона. Къде си? В ресторанта. Къде си? В заведението. Къде си с приятели? Пиеме биричка или друго нещо.
Това им харесва на хората. Ама резултата е плачевен, защото Бог държи на духа си и ти му кажи на сина ти, че Бог му даваше чудесни видения и тук ставаше и говореше точно, виденията беха точни и хората се каят, а сега им харесва там в света, нали, по ресторантите. Не сме против ресторантите, те са за хранене, за храна, нали, апостол Петър, т.е. Павел. Тук искам да се извиня, че миналия път съм казал, че апостол Павел, т.е. апостол Петър, а цитирам апостол Павел. Това е грешка на езика. Нали? Той оценна в там едни три кръчми пред Футеол, али беше там пред Рим. Така че ресторанти са ресторанти, ама ако предпочиташ, днеска има богослужение, тук и викаш, абе къде ще хода на църква, яди да там да си пинеме, да си хапнем, да си се посмееме, да си кажеме некой вид. Приятелство със света. Освен това, там им обират парите. Сега Пантелей ме заведе на тендекато, там не знам дали помни, да пием по едно кафе. Едно кафе 10 лева. И защо един християнин трябва да пие кафе от 10 лева, когато той е 50 стотинки или 70 стотинки? Защо? Какво е това? Това е любов към света, към суетата на този свет. А то не е по-добро. То не е по-добро от другото кафе. Добре, ще се молиме за Йонка за пълно осъзнаване и изцерение. Кажи. Да се молиме за Тони, за Антоанет. За Рао. Да. И за Ангел. Ангел, има ли Рао? Кажи, добре. Баба Неджибе. Баба Неджибе, знаете я. Кажи. За? Тина. Проблем. Изпит. Тин. Добре. Ами да се молиме за всички такива кандидат студенти, ученици, минават през изпити, Бог да им помогне, но да се молиме най-вече и за вероучение, защото без вероучение няма да стане благословението на Бога. Няма. Всяко правителство идва със своята програма и си отива с програма. Верно, благодариме, нещо е направено, не е както беше, обаче без вероучение ще си стоим на опашката. Така казва писанието, не съм писал аз Библията и там пише. Ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, и внимателно изпълняваш заповедите Му, ще те направя глава. А ако не слушаш, опашка. И ние сме българите къде? На опашката. На опашката сме, защото не слушаме Господа и искаме. Сега в България на Цветелина други са завършили богословие, висше образование и те им казват, а тук това не важи това образование. Как да не важи? Висше образование. Кажи, сестра. Искам да кажа нещо, което много съм възпитена днес по учителите. Какво представлява нашия народ това, което говори братът? Една жена сподели християнка и ми каза нещо, което не мога просто какво да ми кажа. Казва, аз обичам животни. И там, когато случайно е една жена, кученце се води, аз ми да покажа, като я видя, да го погаря, да го отрега. Много пъти сме се срещали. И казва преди няколко дни, тя и веднъж да ме погледне, ти ходиш ли на черква? И аз казвам, да, ходи. Махай се, не ми кипай кученце. Представате ли си какво представлява нашия народ и за какво страдаме и няма какво се чуди. Да се молим за това. Амин. Всички християни, за пълнински народ, за пълнички, не съм съгласен да измисля председател, че сме бедни, но за плани, каквото сега без Божие ни говори, когато също трябва. Нека всички християни много да се дадат. Кажи, брат. Същия ред на мисли, покаяние на народа да се молим. И се молим
моля, Господ е казал, ако ми искат върна грека да го дам и ризата, ама те не искат ризата, искат да ни посягат на кожата. И кожата. Се моля, Господ да ме защити, да ми прости първо грековете и да се вържат да ме защити от тия грабители, които искат да посягат на жизнь и да ми изложат. Това е Господ. Ще се молиме, обаче искам да ви предупреда, че Бог докарва до покаяние как? Със шамари. Със шамари докарва народите до покаяние. Това е. Нали? Има два начина за очистване на греха. От сърцата ви, от църквите ви, от народа ви. Или искрено покаяние, или Божия гняв. Всеки да избира как да бъде очистен. Това е пътя на очистването на греха. Или искрено покаяние, признаване на греха, молитва и оставане на греха. Признаване и оставане на греха. Или Божия гняв. И ние го виждаме в отделни наши брати и сестри, които ядат бои, шамарите и питат откъде, и като се разговориме се вижда откъде. Вижда се откъде. Сега ние ще направим едно отричане, не сме правили скоро отричане, защото имаме нови души. Кажите се. За Николай да кажа, за покаяние, за освобождение от компютърна игра и от други буклуци. Компютърна зависимост. Да, и от за... други буклуци. И от други работи, от други буклуци. Да бъде Божията воля, каквото трябва Бог да го направи. Амин. Търпение. Търпение се. Там да дойде. Търпение ще дойде. Имаме гости от провинцията, от Русе и от... Къде бе? И други. Сега, повтарайте след мен, но с пълна вяра, от сърце. От сърце го казвайте и го изповядайте. Сега, искам, знам, че тук някой има, които ги познава и не обичат ромите. Обаче, това е пречка за изцеленето. Аз ви казвам, ходихме в Брестовица, половината църква са роми. Обаче, като повтараха след мене, гърмеше, щеше да падне църква. Така гърмата ви, отричам се от Сатана, от Антихриста, отричам се! И като се помолихме, той вика, има главоболие, он вика, това беше изчезна, онова изчезна, това изчезна. Верно е, че сами те ми казват, че ние вика сме като сламата, пламнем и после изгаснем много бързо като сламата. Но от сърце иска Господ да кажем, отричам се от Сатана, отричам се от Духа, когато от сърце, формално ли е, формално ли е, за да го изговориш, няма да стане. Няма да стане. Скоро се молихме за някоя сестра, ходихме къде, ходихме, не знам. И тя казва, ами да, аз вземах мирния договор, майче ти беше или не беше ти. И го прочетах така, като роман, нали? Прочетах го и го прочетах. Ама не се отрекам. Ходила си на врачки, отричам се, занимава с магиоси, отричам се. Отричам се от наследствена обремененост. Разберете ме, тук много хора се спъват, мислят, че ние се отричаме. Петър Веле ги учи да се отричат от роднините си, от родовете. Не се отричаме, обичаме роднините си, но се отричаме от греховете им. Защото има наследствено обременено. Всеки ден го виждаме това. Всеки ден се срещаме с наследствено обременено. Дядото върши леди какво си и внука върши също. Бабата вършила това и той по същите стъпки. Виждаме го всеки ден и за да се очистиме от тия неща, отричаме се, гониме ги и се променяме и Господ ни променя. Освобождаване, оставаме да бъде освободен духа ни, душата ни и тялото ни и тогава има резултат. Добре, нека се изправим. Повтарайте след мен. Господи Исусе Христе! Идвам пред теб с вяра. Идвам пред теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял на Голгота на кръста. Умрял на Голгота на кръста.
за моите грехове и възкръснал в третия ден за моето оправдание. Аз съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им, от беззаконията им, от пороците им. Ако върху мене има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи. Защото като увисна на дървото на кръста, ти взема проклятията на целия свят върху себе си. И моите проклятия взема върху себе си. И за това те моля, унищожи ги. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества и други сатанински дела, разруши ги, Господи! Унищожи ги, Господи! Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя народ. Унищожи делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. И от всичките им слуги. И от всичките им слуги. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая, Господи Исусе Христе. Аз желая, Господи Исусе Христе. Тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. С твоята църква. И за това те приемам. И за това те приемам. Мой личен Господ. Мой личен Господ. Мой личен освободител. Мой личен освободител. Мой личен спасител. Мой личен
и мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. Благодаря ти, Господи. Ти си казал, дойдете при мене, всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Дойдохме, Господи, успокои ни, изцери ни, благослови ни, Господи. Да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, Исуса и Христе, Сине Божи. Ето, пристъпваме към Теб и вярваме, че Ти ни приемаш, защото Ти си верен, ние човечите сме неверни, но Ти си верен, Господи. И Те молиме сега, всичките тия нужди, които беха прочетени, разгледай ги и отговори според Твоята блага воля. Разреши проблемите на тези човеци, преди да ги напишат, ти ги знаеш. Преди да ги кажат устно, ти ги знаеш. Ние те молиме да се смилиш над нас и да ни помилваш. Ние те молиме сега, с силата на изцелението в Исусовите рани, Душе Святи, да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да изцелиш всички ония, които имат нужда от изцеление. И те молиме в името на Отца и Сина, Душе Святи, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, стопявай тумори и раци, изцерявай панкреаси, изцерявай и премахвай язви, изцерявай колити, изцерявай гастрити, изцерявай бъбречни заболявания, изцерявай генитали, изцерявай кожни болести, изцерявай кости и стави, премахвай дископати, намествай дисковете и прещените, Господи, на Твоя народ да престанат болките по гръбнаците, да престанат болките по ставите и костите, по гръдния кост, по гърба, по плешките, Господи, изцерявай Твоя народ. Моля Те, изцерявай душевни болести, развързвай и освобождавай насилваните от дявола, развързвай и освобождавай наркомани, развързвай и освобождавай от духа на тютюнопушенето, развързвай и освобождавай от алкохолни бесове и духове. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Милост, Господи, за Твоя народ! Освобождавай от дух на гняв. Освобождавай от дух на страх. Освобождавай от дух на отхвърляне. Алилуя! Молиме Те, Господи, за искрен сега, развържи го, освободи го и му дай съвършен мир и съвършено здраве, физическо и духовно. Молиме Те за Антоанет, Господи, изцери черния му дроб, изцери жлъчката, стопи и унищожи това образование. Милост, Господи, за Николай, върни го в църквата си, Господи, освободи го от всяка измама и лъжа. Молиме Те за Николай и Лиляна, помагай ми, пази ги по пътищата и в живота им. Молиме Те за Кристина, изцери хипофизата и премахни болките в главата и цария съвършено. Господи, докарай Васил до покаяние.
Слава да бъде на името Ти, молиме Ти за малкия Ицко, Христо, изцели пръстите му, Господи, да няма никакво осложнение. Молиме Ти за брат Панталей, изцели кръста му, премахни дископатията, нормализирай всички функции, органи в тялото му. Молиме Те за Сарка, изцели ръката й, Господи, изцели краката й, Боже. Молиме Те за Неджибе, изцели ръката й, изцели краката й. Молиме Те за Антония, изцели тялото й, възстанови, Господи, съвършено здраве й дай. Слава Тебе, Господи. Молиме Те за Йоанита, изцели крака й, съвършено здраве, молиме за нея. Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те, Господи, за тия души, които ги прочетахме, които са болни от рак. Подари им искрено, спасително покаяние, им дай сили да изповядат греховете си. Да не се церемонят, да не се срамуват, да не се надяват, че може да хитруват пред Бога. Но да се изповядат и да оставят греха, за да бъдат върнати от смърт в живот. Смили се за Йовчо, за Марин, смили се за Георги, върни ги от смърт в живот. Господи, помилвай ги, слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Ти за сестра Анна, Господи за Анка, Господи, смили се за нея. Ето аз съм свидетел на изцелени четири, може би, души от Паркинсон. Нека и тя да бъде между тях. Изцели я от тоя дявол, който унищожава, Господи, клетките в тялото и който съсипва нервните клетки, но Ти можеш да ги регенерираш и възстановиш, защото Ти възкресяваш мъртви, Господи. Възкреси нервната система на сестра Анка. Молиме Те за сестра Веска, Господи. Помилвай я, ние Ти благодариме за подобрението. Но Те молиме съвършено да я възстановиш, да може да се движи съвършено и говори и възстанови. Благодариме Те за подобрението, но дай пълна победа и пълно изцеление. Господи, молиме Те за Марко, Ти знаеш проблема. Срещни го! Говори му на сън в нощно видение. Върни го при себе си, Господи. Сина да ми досмини се за него. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за нашите поплат роднини, Господи, изцелявай братя, сестри, мъже, жени, деца, внуци, бащи, майки, баби, дядовци. Изцелявай, Господи, и прибавяй ги, и привличай ги към себе си, и спасявай ги. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за тая душа, която има проблеми, Ан Елисавета, молиме Те, застъпи се за нея. Няма кой да се застъпи, Господи. Молиме Те да се застъпи за нея и да разрешиш проблемите и да помогнеш. Ти си мощен и силен да помогнеш на тая душа. Смили се за нас и дай ни пълно изцеление. Ние Те молиме за нашия народ. Господи, молиме Те, докарай българския народ до покаяние. Амин. Докарай нашите управници до покаяние. Амин. Докарай тия в Народното събрание до покаяние. Амин. Господи, молиме Те, Господи, благослови всички Твои люди, всички Твои служители, пастири, свещеници, дякони, и моля Те, разруши тоя фарисейски горделив дух, че ние, човеците, пастири или свещеници, сме по-важни от другите. Ние Те молиме, Боже, този дух да бъде заменен с дух на мир и любов. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Отстрани духа на осъждението, отстрани той осъдителен дух от православната църква и от свещениците. Отстрани той осъдителен дух от пастирите. Отстрани го, Господи, защото разбираме, че е фарисейски хват. Слава да бъде на името Ти.
Няма праведен ни един, ни цар, ни владика, ни патриарх. Всички съгрешихме. Господи, помилвай ни! Господи, ти знаеш, че има много наши сънародници пръснати в Гърция. Много българи има в Гърция. Много има в Испания. Много има в Чехия, в Германия. Ето сега някакъв проект правят германците да изгонат всички българи. Да не бъде това, Господи! Но ние те молиме за тези наши сънародници по света, там където са. Помагай им! Пази ги от всяко зло! Пази ги от изкушенията и съблазните в този свят! Нека там да те намерят теб и да се върнат живи и здрави! Молиме те за Ради и за Иванка в Гърция и за целото им семейство да се съберат. Господи, помилвай нашите сънародници! Благослови брат Пламен! Благодариме ти, че изследванията са добри сега, съвършено добри. Помогни му да дойде жив и здрав между нас, да се видиме. Молиме те, Господи, тие, които пътуват по пътищата, мнозина българи пътуват с тирове, Господи, пази ги. Които пътуват с леки коли, пази ги. Тие, които пътуват с самолети, пази ги. Тие, които пътуват по море, пази ги! Милост, Господи, пази Твоите люде от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Пази Твоите чеда, Господи, от падане и наранявания. Пази ни най-вече да не се отклоним нито наляво, нито надясно от Твоето Евангелие, от Твоето учение, но да дързиме здравото слово, здравото учение. Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи! Изливай духа Си върху Той народ! Господи, Ти си ни обещал! Ето негодуват там некои човеци и казват какви са тие глупости. Духа, Святия Дух бил изливан върху тях. Слово Божие не са глупости! Писано е във втората глава от Деяния на апостолите в последно време. Юношите ви ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища, рабите и рабините ви ще пророкуват. Господи, ние те молиме сега, изливай духа си върху българския народ, изливай духа си върху децата на България, нека чрез децата да бъдат засрамени родителите. Господи, употреби децата на България. Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, благодариме Ти! Молиме Те и за нашите врагове, които ни хулят, които съчиняват лъжи против нас. Ние Те молиме да им простиш, защото не знаят какво говорят и не знаят на какъв са дух. Ние Те молиме да им простиш, Господи, и да ги помилваш. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, молиме Те да премахнеш главоболието от сестра Нора. Махни това главоболие, нормализирай, Господи, всички функции и не допускай никакво осложнение след тая операция. Ние Ти благодариме, че всичко е минало добре. Благодариме Ти и Те молиме за напред да я пазиш и да й помагаш. Господи, Сине Давидов, смили се и за домовете ни. Молиме Те, Ти знаеш, Господи, че викаме към Тебе за нашите роднини по плът. Докосни ги, привлечи ги, Господи, спаси ги, Господи! Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи! Молиме Те сега да ни опазиш от лъже пророци, от лъже учители, които се представят на вълци, се представят в овчи кожи, но са вълци от грабители отвътре. Опази ни и ги разобличавай, разкривай ги, Господи! Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти! Молиме Те, Господи! Молиме Те за мир в София! Молиме Те за мир в България. Молиме Те за мир в Йерусалим. Амин.
Молиме Ти за мир в Израел. Амин. Господи, всички ония, които дрънкат оръжи и запласват народите и хората, разобличавай ги. Амин. И съсипай делата им, защото Ти си княз на мира и казваш, управителите на народите мислят зло, мислят за войни. Ние те молиме, тия, които мислят за войни, съсипай ги и разрушавай ги, Господи, слава Тебе. Молиме Те и за мир в Европа, молиме Те, Господи, за Германия, Унгария, Чехия, Австрия, предстоят наводнения в тия страни. Ние те молиме, Господи, наводнения, ако дойдат и в България, молиме Те да няма нито една жертва. Господи, може да загубим от наводнението материални блага, но жертви да няма, Господи. Пази тоя сиромашки народ, слава да бъде името. Господи, слава Тебе, молиме Те, опази брега на България, опази брега на Румъния и там да няма наводнения. Благослови, Господи, нашите братя в Измир, не знаеме какво става там. Има евангелска църква, ние те молиме, братята и сестрите в Измир, опази ги, Господи, живи и здрави. Опази ги тия, които са в Истанбул. Молиме Те за нашите брати и сестри в Гърция, в Македония, в Сърбия, в Унгария, в Румъния, в Украина, в Русия. Хиляди по хиляди милиони наши брати и сестри, благослови ги, пази християните в Северна Корея, Господи, защото чуваме, че посягат към живота им. Ние те молиме да ги опазиш. Опази нашите брати и сестри в Китай. Слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, Господи, на силите. Благодариме Ти, Господи, опази нашите брати и сестри на американския континент, Канада, Штатите, Мексико, Чили и надолу Бразилия, Аржентина. Опази нашите брати и сестри, Господи, молиме Те, и тия, които са в Африка, черните наши брати и сестри. Ето чуваме в Нигерия, че посягат на живота на християните. Ние те молиме да ги защитиш, Господи. Опази ги, Господи, и дай двойна и тройна благодат Нигерия. Оние, които са в ЮАР, благослови ги там, помилвай ги, пази ги, Господи, да са живи и здрави. Слава Тебе! Молиме Те за брат Николай, дома и семейството му в Сингапур. Благослови ги, помилвай ги, пази ги да са живи и здрави. Оние, които са в Япония, благослови ги, помилвай ги. Молиме Те за оние, които са в Австралия, Нова Зеландия. Благослови ги, помилвай ги, Господи, и ръководи ги, слава Тебе. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Вярваме, не знаеме как ще бъде в небето, но, Господи, мисля, че всички българи християни ще бъдеме събрани заедно в новия Йерусалим и ще бъдеме заедно при Тебе. И затова Те молиме, Господи, помогни на всеки един от нас да работиме, да благовестваме, за да бъде всеки един от нас да бъде употребен за довеждането поне на една душичка в краката на Исус, в подножието на кръста. Толкова много работа има в България, а ние се занимаваме с празни работи, занимаваме се с светски работи. Дявола ни е бързал и разделил българите на партии да се караме и даже да се бият и се занимават с глупости. А колко сериозни работи има да се вършат в България. Селата запустяват, църквите са празни. Ние те молиме, Боже, Ти така да подействаш и по села и градове, тоя български народ да се събуди. Събуди българския народ, Господи!
Господи, спомни си, молиме те, молитвата на дякон Игнатий Левски на връх Свети Никола. Ето той застанал там, дигнал ръцете нагоре към небето и извикал: Господи, събуди тоя заспал народ, пак тогас, ако искаш, вземи ми душата. И ти взема душата на дякона. Господи, ние те молиме, спомни си за неговата молитва. Молиме те, събуди тоя заспал народ. Събуди тоя народ, Господи. Слава да бъде на името ти. Халилуя! Слава да бъде на името ти, Господи Исусе, молиме те, всяка душа, която тука те прие за свой личен Господ, за свой личен освободител, за свой личен изцерител, молиме те, Господи, изцери я, освободи я, спаси я, и си реален Бог. Отец възкресява мъртви, но и Сина възкресява мъртви. Възкреси духовно мъртвите. Господи, възкреси ни, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Поклон на святото Ти име. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ги въвежда и висъщение, но избави нас от лошаде, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата и се ни отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не се има. Духа Святаго, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, бедна свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Пан Чуайде се помоли. Може да седнете. Така, ако има откровения, видения, да бъдат изповядани. Ставаше въпрос как повтори да магьосниците. И виждам как като ставаше въпрос на магьосниците и на това, че споменаваме, че трябва да се молиме да се натрупат греховете на главите им, един малък самолет и летя в небето. Вероятно молитвите се чуват. Вижте, така сме учени, обаче спомняте си
какво каза апостол Петър на Симон, още... да се провалиш, да. Ти и парите, помните? Да. Също и апостол Павел на това Сергий Магиоса. Ето, нанасам ти слепота за определено време. Църквата не си знае властта, а тук ни разиграват християни, че ни за такива магиосници ще правят магии на тая там Гая, всеки ден ни сипат жито на вратата и тя трепери от страх. Не се бойте, нищо не може да ти направи, ако не си дал пол. Но занимават се, пише го в Библията. Вавилон за това е съсипана тази империя, защото се е превърнала в сборище на магиоса. Иштар. И сега рекламират Иштар. Коя е Иштар? Магиосница. Богина на любовта. Тя била богина на любовта и правила магии за любов. И тук правят концерти на Иштар. Нема ли за друго нещо да направят концерт? Исус казва, бъдете хитри. Не се поддавайте. Не се поддавайте на внушения, на откровения. Нали? Некога там казал, ето предстоите и детето ти да катастрофира. Не го приемай. Не го приемай, няма да катастрофира. Няма да става. И на мен са ми такива откровения. Утре ще се разболееш, други ден ще се катастрофираш. Няма да стане. Господ ще ме опази. Не ги приемайте такива откровения. И затова Бог казва, не отивайте при гледачки, не отивайте при врачки, защото дяволът там ви предлага неговия план как да ви унищожи. И вие като го приемате, той се изпълнява. Не го приемайте. Дерек Принс пише в една негова книга. Идва една сестра и казва, брат Дерек, виждам те, една кола караше и изведнъж колата се удари в едно дърво и ти катастрофирай. Той казва, сестро, няма да стане. Не го приемам, това е план на дявол. Дерек Принс няма да се удари в дърво и няма да и не се удари ни катастрофирай. Ако го приемеш и казва, о, добре, добре. И дявол вика, добре, айде ще закарам при дърво. Така, за сестра Веска се моли. Веска. Значи един войник такъв с парадна униформа гръмна с едно оръдие от тия старите оръдия. Еми някой войник се моли за нея. Така. Ще има и вести от нея, сигурно. Нора я виждам облечена в шарени такива светли дрехи. Се радва. И гледа по-млада. Не го казвам. Като ти нейджере виждам. Ще се подмладява. Тя като е изцелена и като е здрава, естествено, че ще се подмлади човек. Нищо да не я боли. Ако има наводнение в България, виждам една крепост с наблюдателни кули. Казаха, че от... Специално ми се дава град Видин, понеже там има, нали, има крепост, там е стеснено. Но виждам висока крепост от наблюдателни кули. Ще ни опази това. И Русия ще го опази. За протестите в Турция и на други места чувам, народа се събужда. Ами изпълнява се словото, ще чуете по целия свят, нали, какво беше? Народ против народ, че се надигнат самите народи, едни срещу други. Идва последно време, наистина се събуждат човечеството. За това, че се моли за многото работа в България за християните, чувам песента, аз имам чудна благодат, спасителна за мен. Уповайте на Бога, търсете Божието царство и другото ще дойде. За Левски, когато се моли, чувам изповед на истински християни. За Отче наш, когато се молихме, първо виждам едно нарисувано слънце и след това слънцето стана истинско. Да,
и за Христина добра и да каже, като се молихме, значи виждам едно цвете като маргарита, само че квадратно. Пак са такива маргарита, цветя, но маргаритата е кръгла, а това е квадратно. Алилуя! Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да остане с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин.